феновете и на Черно море, и на ЦСКА днес сериозно са се постарали да се... Топката е в полза на червените. Матай. За Християн Петров. Ляво от него Тибови загуби. След като видяхме Пирушо в сектора с домакински привърженици, по-настоящем това се случва и в сектора с феновете на ЦСКА. Даването обаче бе малко по-силно от необходимото и нямаше как Каранга да достигне.